Имало едно време един малък мишок, който влизал дълбоко в гората, за да търси храна за семейството си. Ако не намеря нещо скоро, горкото ми семейство отново ще гладува до вечера. Малкият мишок търсил наляво, надясно, напред, назад, навсякъде, но в бързината забравил да гледа къде върви. Взел един завой твърде бързо и се блъснал в нещо голямо и златисто. Малкият мишок паднал назад и тупнал, потъркал главата си, изправил се на крака и в този момент чул дълбоко ръмжене. Малкият мишок бил събудил могъщия лъв, а той изобщо не обичал да го будят. Кой сме да ме буди? Малкият мишок се опитал да избяга, но могъщият лъв затиснал слапа опашката му, за да го спре. Тогава малкият мишок се опитал да се извини с надеждата, че лъвът ще прояви великодушие и ще го пусне. Съжалявам, могъщи лъвчо, не исках да те събудя. Никак не обичам да ме будят, особено един малък мишок. Накрая мишокът започнал да моли могъщия лъв да го пусне. О, моля те, пусни ме, могъщи лъвчо. Обещавам, че никога повече няма да ме видиш. Бих могъл да те пусна, но всички животни в гората ще си помислят, че могат да будят могъщия лъв, когато им скимне. Могъщият лъв наклонил глава към мишока и му показал големите си зъби. Мисля, че би било редно да те изям. Смъртно уплашеният, но много умен мишок бързо измислил основателна причина могъщият лъв да не го яде. Ако решиш да изядеш един малък мишок, тогава всички в гората ще ти се смеят, че си избрал такова дребно същество. Как ще се чувстваш? Могъщият лъв потъркал брадичката си и се замислил над думите на малкия мишок. Не мога да позволя някой да се присмива на могъщия лъв. На малкия мишок му хрумнала друга хитра идея. Един ден може да се нуждаеш от помощ и ти обещавам, че ще проявя същото благородство. Могъщият лъв слушал мишока, после отметнал глава назад и се разсмял така гръмогласно, че отекнало в цялата гора. Това било най-смешното нещо, което бил чувал. О, мило мишоче! Кога изобщо бих могъл да се нуждая от помощта ти? Могъщият лъв гледал мишока известно време, после внезапно пуснал опашката му. Мишок, ти много ме разсмя. Свободен си да си вървиш. Малкият мишок се възползвал и бързо избягал, но докато тичал, извикал през рамо. Благодаря ти, могъщи лъвчо! Ще спазя обещанието си! В дома си в един стар дъб, малкият мишок разказал на децата си за щастливото си избавление от могъщия лъв. Той дори им изиграл като куклен театър с сенки на стената, как стоял срещу страшните зъби. Ето защо винаги трябва да гледате къде вървите. Ще внимаваме, тате! Лека нощ, малките ми! Малкият мишок целунал децата си за лека нощ и те заспали. Много седмици по-късно малкият мишок отново търсил храна. Но този път много внимавал да не събуди някой спящ лъв. Трябва да намеря храна внимателно. Внезапно малкият мишок чул могъщия лъв да реве. Разбрал, че той е в беда. Както обещал, малкият мишок се втурнал да помогне на могъщия лъв. Той тичал през гората и следвал звука на лъвския рев. Накрая го намерил, хванат в мрежата на един ловец.
Малкият мишок извикал към могъщия лъв. Стой неподвижен, лъвчо! Аз ще те освободя! Могъщият лъв не вярвал, че мишокът може да му помогне. Как би могъл да разкъсаш мрежата, след като голям и силен лъв като мен не може да го направи? Как? Чакай и ще видиш. Малкият мишок се огледал дали не идва и някой. А после започнал да прегризва мрежата с малките си остри зъбки. Скоро малката му уста се изморила, но той не се отказал. Накрая мрежата се разкъсала и могъщият лъв се освободил. Мишокът паднал върху муцуната на лъва и го погледнал. Все още много се боял от него. Благодаря ти, мишок. Вече няма защо да се страхуваш от мен. Никога няма да забравя как спаси живота ми. Това значи ли, че сега сме приятели? Да, щом така ти харесва, но не казвай на никого. Иначе ще си помислят, че могъщият лъв вече не е могъщ. Добре, това ще е нашата тайна. Довиждане, малък мишок. Може би с теб ще се видим някой ден. Довиждане, могъщи лъвчо. Малкият мишок и могъщият лъв си помахали за довиждане и се разделили. Мишокът продължил да търси храна, а могъщият лъв се огледал за място, където да подремне. Но малкият мишок и могъщият лъв винаги помнели, че ако си добър с другите, и те ще са добри с теб. И независимо колко е малък, всеки може да направи големи неща.